За майка също. Абокатът не влиза, не могат да намерят система. 4 пъти 5 е бодъка, такъв от вени. Това за малко дете е някакъв ужас. Тя все още е в стрес. Какво я не преди това? Ами, спомняте ли спомням се някакво пиле фрикасе и някаква паста за десерт. Сега, дали точно това е, не мога да кажа. Но тя не яде нищо вкъщи, само на детската група. Вкъщи аз нищо не е приготвил. Тоест изключено да е от някъде. Не е изключено. Ни голямата ми дъщеря не е болна. Няма и нищо. Как се казвате вие? Аз съм Геновева. Тя е малката Марина. Марина. Да. На колко е това слънце? Ами сега вече става на година и два месеца. Беше на година и един, като бяхме болни. Много е страдала. Много, тя все още много е страх. Не ми дава нищо, нито водичка да й дам нищо. Вече плаче. Да се оправя по-бързо. Ами, дано. Ами да, какво по-точно е? В смисъл, на печи започнах симптомите на разстройство и висока температура. Пътих без да ги свалим в къщи с обикновени лекарства. В смисъл, панадол и норофен. Но нямаше резултат. Отидохме в петък в болницата. Намерението просто да ни дадат някакво лекарство да се приберем. А те веднага ни вкараха в болницата. Общото имаше колкото деца бяха там, може би десетина. Веднага всички вятска болница и се очудиха какво става, нали? Веднага влизаме в болница. За първи път не се случва. След няколко дни излезе диагнозата салмонела. И беше много странно, тъй като имаше поне 20, може и повече деца на една и съща възраст. С едни и същи симптоми. И персонал на болницата, и санитари, и лекари казаха, че от 30 години са работят там, не са виждали такава епидемия. Не знаят за какво става въпрос. Още преди... Тип салмонела е Д. Група Д или нещо такова. Инфекциозна болница. Доста инфекциозно отделение на Света Марина. Даже носи епикризата. Ами не яди и друга храна, но всички си правихме изследвания, резултатите са отрицателни. Тоест е нещо, което само тя е яла, което трябва да е кухнята. Просто по метод на изключване трябва да е това.